Здравейте на всички и добре дошли в поредна седмица и пореден нов епизод на предаването Gamers Time. Аз съм Теодор Борисов, с мен разбира се както винаги е Мартин Стоичков и след доста между другото дълга пауза а без специални гости в Gamers Time се завръщаме да. и то един, който от доста време между другото очаквахме да поканим. Марто, първо как си ти и разбира се по традиция ще ти оставя на теб честа да представиш госта ни. Първо аз съм много добре както винаги, особено когато имаме гости се чувствам още по-добре. И особено когато тези гости са шампиони на, на, Испания. Нашият специален гост, разбира се, може спокойно да кажем, най голямата им е в момента звезда по Valorant, именно Беркан Улфен Джушкун. Здравей, приятели, как си? Да, се чувствам със супер. Ти как си? Аз се чувствам прекрасно и, както казах, много се радвам, че наистина прие нашата покана и ще имам възможността да си поговорим с теб за пътя ти от CSGO, от идеите как да какво се случи там, до това да, се... да стигнеш до наистина една не, малко, не, малка сцена, именно испански шампионат по, по Ваорант. Нека да се структурираме така. Нека да започнем първо с а, как започна всичко за теб, как започна да играеш игри като цяло, на колко години м усети, че това може би ще бъде твоето призвание, както е към днешна дата. Като бях малък, мисля на 5 години и не знаех откъде си стигнах Counter-Strike на 6. На рождения ми ден поканих и мой приятел, и му казах, че за подарък искам да ми се или към 16 И от тогава почна да играя CS. По принцип играех повече зомбита и после минах на CSGO. И... Те. От 5 годишна възраст играя. Ние знаем като цяло, че ти прекара доста време в играене на GO и в това да се опиташ да станеш там професионален играч. А uh, разкажи ни малко повече като цяло за, uh, за пътя ти през CSGO. В, в кой момент си каза, окей, може би няма да се получи. Защо според теб не се получи, тъй като много голяма част от нашите зрители може да не знаят, ти в uh, CSGO средите, въпреки че не стигна на нали, някакви uh, отбори на по-високо ниво, беше известен като един от хората с доста добър рейм. Еми, аз като гледах как смеят само един и играчи в български отборите, ми стана ясно, че... Едва ли ще от мене или пък някой друг от малките таланти. И си казах Valorant, за да, да не е пробвам. И аз се премесих на Valorant, играх сам ранкети по 5 месеца. И след 5 месеца Янко ми писа, блокера, да си правим отбор. И от тогава почнем да играем Valorant. А добре, добре. сравнявайки Понеже с теб ще си говорим за всичко, ще минаваме през всякакви различни теми, свързани с CSGO, разбира се и Valorant, ще направим и сравнението между двете игри. Uh, сравнявайки, разбира се, uh, началото в CSGO и това в Valorant, въпреки че, разбира се, игрите са на много различни нива от към развитие в момента, uh, как виждаш, uh, как виждаш в момента сцената в, uh, в Valorant? Може ли наистина толкова бързо да настигне, да настигне CSGO? Изобщо, какви са ти по-псилфатно впечатлението от това, което, който имаш като опит в CS, съответно и вече в Valorant. Еми, като цяло, другата година valorant ще гръмим, защото ще отварят Франчайз Лига. И може да стане по и по известно от CS. И по гледаемост, и по турнири, и по парични награди. Ние трябва да кажем, че към днешна дата, нещата са много близки. Особено от към гледаемост в, в, разбира се, всички канали, които, mm. които са гледат и двете игри. Е, на приливи отлив, в един момент разбира се Valorant натиска повече в другия CSGO но определено нещата в момента изглеждат доста равностойно. Приятели, кажи ни, вярваш ли ти, като излезе Valorant, че толкова бързо създателите от Riot могат да направят игра, която, окей, okay, все още да не може да задмине CSGO, в да е конкурент. е но да е много близко и да е конкурент за толкова кратък период от време. Да, защото са Riot Games пък имат League of Legends, пък тя е много известна игра и за толкова години не е умрява играта, тъй да аз те знай, че Валра ще е много известна игра. Защото mm. се е на Те да извиня, че те прекъсвам. Да. Нека все пак да продължим още малко в, в посока CSGO. Uh, започна да играеш играта, каза, от 5 годишна възраст. Тедо е човек, който е доста по-близък до теб, но аз имам възможността да, да следа твои, твои игри, особено по a 1 Gaming League и така нататък и сборки, които си играл. Uh, със сигурност, момче с талант. Кога обаче наистина усети, че няма да се получи в, в, CSGO и защо според теб наистина не успя да, да, да направиш име в тази игра, в която реално си започна? Еми, като цяло не ми даха шанс. Ето, не получи шанс от организациите, mm -hmm. там и другите отбори. И, и е трудно да се развиш в CSGO. даже да имаш HLTV профил е, не е супер трудно. И много трудно да забележат хората, ако нямаш някакъв Огромен късмет, не знам как да го обясня в CS. Mm. И там, нали как при Моя борите само завъртят са аварийната и същи хора. Съжаляваш Бо, ли за това, че, че не успя nee. да да в nee, Не. Го? Nee. А добре, по-голямо удоволствие ли ти доставя в момента да играеш в Абранд, колкото преди CS? Mm, да. По-забавно е, по-трудна е играта от CS. Mm -hmm. И трябва да си по-структуриран, дисциплиниран. И трябва... <laughs> не... Много повече трябва да учиш, колкото в CS. М М между другото, искам и да се върнем на тези въпроси по-късно, тъй като това са много интересни сравнения между двете игри. Обаче да продължим за момента с а, развитието на твоята кариера, така да се каже, на твоя път през, а, през професионалния Valorant вече. А, ти каза, че си играл 5 месеца Соло, след което сформирахте един много интересен отбор, между другото, първият е да. български Valorant да. отбор. Uh, бяхте, бяхте ти, Есо, Хек, блокер. Беше, беше много интересна сборка, защото беше само хора, които са излезли Никчо, от Лени. също мисля, ако не се лъжа. Никчо, е да, да. Никчо беше петя. Защото беше само хора, които са излезли от ССА и то. Дори ти Есо, нали да сте излезли от ССА, но да не сте били прота-прота. Това ниво, останалите... което да кажем е бил блокер, да. Да, останалите три момчета си играеха Counter-Strike от изключително много време и то на професионално ниво. Като цяло. Интересен ли беше, той сигурно се си бил интересен, но как, как протичаше процеса на работа с да. такива хора, които знаят как да бъдат професионалисти? Въпреки че не е игра, в която те са имали огромен опит, тъй е като тя точно беше излязла? Какви неща можеше да се научи от това да се работи с такива хора, които, как се вика, са обикаляли целия свят, за да играят професионално? А изобщо, изобщо, как протичаше една ваша подготовка, реально? Е, интересно, Наша подготовка с българския състав? не беше подготовка даже. не, не знаехме какво се случва, но то ни влиза е да ми. има магии, ама ние като в Цеса никой нищо не знаеше. И, и на нас не трябваше човек, който разбира играта. Пък ние нямахме такъв човек. Пък камо ли аз тогава бях на 17 години да разбирам играта толкова сново, И никой не ни беше играл и всички бяхме започвали от, от начало да играем. Самата игра, само дето имахме малко те по-такъв CS-го концепт. Да са... So, да се движим заедно и просто да ги стреляме, но не ставаше само те, защото те другите имат магии, си ги ползват, пък ти не, не, знам как си ги помня да ги съчетаваме. И не станаха нещата с българския двор. И е, нещо като цяло, аз съм нещата се? на сбликена. Кога разбира се, защото това също важни неща, усетихте, че няма да се получат работите и ти и ЕСО, реалността в момента момчета, които спокойно може да кажеме, поеха нещата в свои контроли и вече са на едно малко по-различно ниво спрямо другите. Те като цяло, по време на фристайма не говорихме за рунда, говорихме за футболни матчове. а това на тренировки, аз почнах да се радвам за такова нещо, за тези неща, защото имах чувство, че ни приемахме играта на сериозно. На сериозно, да. Да, по време на тренировките и сега. И то от момента дойде, където нямахме организация вече, и си казахме да пускаме всички индивидуални оферти. докато не се намери някакви индивидуални оферти, ще играем заедно и те се разпаднахме. Mm -hmm. Mm -hmm. Тогава идва един, един много хубав период, между другото, в твоята кариера, който а, хвана с доста голяма изненада, много голяма част от българските фенове подписа с а, Кейс, където си и до момента. Организацията на играча на Реал Мадрид Каземиро. А като цяло, как се случи там кореспонденцията? Те ли, да, а, как а, те ли кърс, се свързаха да. с теб или, или ти, може би пускайки сивито на различни места, намери контакти като цяло, как протекоха първите ти няколко седмици в така организация, тъй като знаем, че въпреки, че е сравнително нова, а, там всичко е на доста високо ниво от а менеджмент са, да. до треньори, до абсолютно всичко. А, по принцип, те се свързаха с мен, не съм се свързана с тях. Беше Лайн Про, преди играеш за нас като стендин uh -huh. и после ни подписа договор с нас и отида да играе за Касе. И на им трябваха нови хора, защото нямаха успех с испанската, испанския им ростер, защото са били много слаби. И почнаха да търсят някакви от Европа хора. И а на мен Лайн беше писал, искаш ли да се пробваш на трайлти. И аз казах, добре, ще дойда. И първите два трайлата, мисля първите два дни на трайлата, ни харесаха. И си помислих. И май наистина ни харесаха. И после бяха взели амби вместо мене и после след два месеца бяха махнали Попи Фереш и на тях им трябваше спешен играч, който да го замести за един ден а, и да играем в VCT Qualifier и тренера беше писал на мен, искаш ли да дължи да играеш Ка... и аз казах хубаво добре, ще дойда и от тогава всички са ме харесали, третия Но път вече и то, да. и, то, и то това е след два месеца вече а, uh, тогава му харесаха всичките и ми казаха, искаш да играеш за на нас и такива неща и ми предаваха договор. Ето, виждаме за пореден път колко как човек не трябва да се предава, не трябва да губи надежда, въпреки че, както в този случай, началото не е било толкова, толкова добро. Хипотетично, какво би станало сега в момента, колко бих съжалявали те, ако наистина не се беше случило именно това, което ти казваш малко по-късно. Uh, интересно ми, защото ние споменахме името на Каземиро. Каземиро е едно от поредните Огромни футболни имена, които влизат в електронен спорт, те не влизат, те вече са в тях mm -hmm. по подобие, например на Серхио Гуеро, който има отбор в Ваурант, разбира се, на една идея yeah. по високо ниво към днешна дата. Кажи ни първо ти, имал ли си среща с, с този бразилски футболист, играч на Реал Мадрид? Как се работи с него? Отношението на организацията, какви са амбициите изобщо, не само на отбора по Ваорант. нека да започнем първо, какви са амбициите на самата организация? Ти имаш ли такава информация? Ами, ние сме се срещали с Казимир, да, и буквално само си слисахме ръцете всичките и напредседаха, че ние сме отбора по Валера и си направихме една снимка и толкова, по принцип, не сме си говорили с него, но на... не сме си говорили с него и на организацията отношението е много добре между другото, перфектно е даже, не знам повече, не знам какво да живея от тях и Какви е? са амбициите пред на самата организация? Това е нещо много важно, защото м знаем, че проекти много по света, безброй. Каква обаче наистина е целта пред КСС Порт? Наистина, има ли а, според по това, което виждаш ти, има ли а, нужните качества и наистина желание от ръководството да направи КСС Порт организация, която да се превърне в доминант, подобен, например, на фанатик, на джиту и така нататък? Еми, по принцип имат бюджет. Uh, така че може да го направят. И като гледам, нашия директор взема много контент крейтери, ма иска е да развива и организацията mm. много с фолваре. И Content да стане да. hmm. интересно. Това е много интересно, между другото. Аз просто се замислям, е, така, в, в главата се сещам, транзицията между много ми е трудно дори да ме вземат за, за някаква хубава сборка за квалифаер в CS, до ми отношението на организацията, която мога да стигне, да кажем, е uh, едно, хипотетично от гледна точка на организация, е много добро към мен във Валорант. Uh, между другото, за, за Кейс Sport, е сега ми се иска да се фокусираме малко върху по-настоящите събития. А uh, тъй като ти имаше да имаше шанса да отиеш в Барселона, ако не се лъжа преди това, защото имаш още един буткамп, в който беше ходил до там. Uh, като цяло, като цяло знаем, че онлайн е спорта е много различен от, от този на LAN. С какво се промени твоята визия върху играта и като цяло атмосферата в, в отбора ви в момента в който се видяхте, в момента в който а, се запознае с хората, които седят за организацията и като цяло как протече пътуването ти до Барселона и играта там? Еми, по принцип на първия буткемп, преди това, преди този за Испания, М -м. преди този за Барселона да играем турнира, ние бяхме направили още един като тим building, да се опознаем, за да билдим кемистрията на отбора, да се разбираме и се запознаем тогава и с членовете там. Бяхме за 10 в Испания. И по принцип всички имаме много добро кемистрия в целия отбор, не са караме някакви глупости. Mm -hmm. И, и, и членовете на, на нашата организация, всичките работници, са супер забавните и са, mm -hmm. не, да, имам чувство, че съм по-добри приятели от моите приятели. И... А, като ходихме този път а, в Испания пак, беше още по-яко, защото ние си... Защото ние като сме виждали един път, после почваме, като един-два месеца не сме се виждали, да се листваме един на друг. И като сега, като бяхме в Испания на две седмици на буткемп, буквално целите две... 14 дни само сме праквали, без да сме почували. Да, обаче това даде резултат. Станахте шампион на Испания. Това беше голямата цел. През миналия сезон, както може и повечето хора, които гледат това предаване, знаят, че загубихте финала. Този път обаче грешка нямаше. Разкажи ни за това как протече този сезон и кога наистина имаше ли съмнение по време на редовния такъв преди плеофите, че KCS Sports няма да стане отново шампион на Испания? По принцип ние сменихме играч, сменихме две роли и сменихме мисля, ни дойде още един като IGL, ние по принцип сме трима като IGL в отбора, защото не можеш само един на кола в тази игра, uh -huh. ние се да имаш едни същи гранати. А, като смених нови играчи, аз смених роля и той смени, той е моята роля, аз смених на друга роля, където тренера мисля, че имам много добра стрела, е по-хубаво да съм така роля, където да си оставя магите и да ги стрелям. Uh -huh. И даде другата роля на на моя съотборник Рокси, който е нещо като IGL, помощник IGL или секънта IGL, знам как се нарича. Okay. И той да прави а, да дава идеи, пък аз да си давам всички и да се фокусирам на меринга си. И това и... определено да даде резултат. Да. А, аз гледам статистиката ти. Ти си сменил точно като каза смяната на ролите. Това ли беше и причината да се каже по този начин, може би герой да стане Чембър? Еми, uh... Чембър е по принцип като дуалист. Да. Ама и е, същото време е такъв като сенти, няма да пази. Мя... той е малко така и като енкър, така се наричаш в СЕС. А, Чембър е като енкър е и по принцип аз но то Чембър просто ти позволя да сами и ти позволява да убиваш по двама, трима и да си оцелиш да се махнеш от сайтите, че Тама mm. това ме фитваше много добре. Mm -hmm. Има фитва още. Тоест това ти е, е перфектният герой, като можеш да убиваш много лошите и да играеш динамична игра. Така да, да, го, така да го сумираме. А, между другото, като финал а, ми се иска, разбира се, финал от гледна точка на последния сезон в Valorant, ми се иска да те питам а, за, сблъсъка на, за сблъсъка на финала. Защото, разбира се, както много от нашите зрители знаят, no. а, това не беше просто някакъв си финал. Това си беше българско Дерби, от другата страна а, седеше Есо. Станислав Николов, който а, ти е бивш съотборник, приятел от изключително много време, а, човек, който също започна от СЕС, имате буквално същата история с него. А, как, какво беше чувството като цяло да знаеш, че излизаш на сцената и срещу теб седи един толкова добър твой приятел? И като цяло, как, какви бяха емоциите и като цяло отношенията ви, комуникацията между вас двамата и преди и след финала? Еми, Отношението отношенията преди след финали са променили пак са същите, аз по принцип през целия сезон и през регулярния сезон и на, ф... и на семи финалите и там на плеофите, винаги съм чирал за Исус да спечеля да, да играем срещу тях на финал. Даже и моите да, са, да ми са карали да не чирам за тях на да финал <laughs> Аз винаги съм а, подкрепил и да за да играем силно на финал двамата. Еми, по принцип, чувството беше... Да, нормално, когато ти го кажа. играеш пак от къщи. Нормално чувство, виж. Не съм се напрегал или пък нещо такова. Не съм се вълнувал, че ще играя на стейдж. Какво направи разликата? Тъй като трябва да кажем, че ЕСО направи един прекрасен сезон. За теб mm. е, няма какво да коментираме. най малкото ти стана MVP на турнира, стана и шампион, разбира се. ЕСО стана е, игра, стигна до финала, направи един много добър сезон. Има възможност да, да гледам полуфиналния двубой. С... Той се отличи с няколко наистина прекрасни от играния, които според мен лично бърнаха изцяло двобоя и донесаха победа за за Укъм. Uh, все пак, каква беше разликата между вас, тъй като, между разбира се, визира Кейси и Укъм, uh, тъй като в самия финал не протече, особено като финал. Uh, Вие успяхте по един плашещ начин да доминирате и спечелихте uh, без абсолютно никакви проблеми. Ами, по принцип, мисля, че е защото смеят сетъп и е. високът не съм собствени сетъп. Не си толкова добър и не си свикнал. Пък ни, още преди, преди турнира, като се вмесихме за болтгейм, смеяхме сетъпи, като доехме в Барселона, играехме от някаква кафетерия, за а, да пракваме. Аз, uh -huh. Там нямаше място даже къде да се сложа клавиатурата, слоист си на крака и праквах 4 часа с клавиатурата на крака. Uh -huh. Мишката ми беше ма, пред монитора, защото нямаше места аз бих в и т.н. кафетерия и после разбрахме, че О, в тази зала на ЕВП имат прах и на другия ден дъхме там да играем. <laughs> и, и, ние бяхме като цяло много флексиво с сетъпите. Сетапите за хардверите си говорят да, да, за моите мишки да. и такива глупости. И бяхме много, много флексибъл и мисля, че. Това оказа влияние. Да. Mm -hmm. Тоест, тоест смяташ, че като цяло голямата разлика е била, че Юкам не са играли преди заедно по този начин и не е трябвало да играят с различни периферии и така нататък. Еми, да, ама и те са хора на буткемп, ама не знам дали, са, дали имат такъв опит с сетъпите да или да, дали са колко, да си, си, Това беше да най-скромното излизане да, от истината. Да, си призная, да, да. Да си призная, <сълт> нещата ми се струваха много по-различно, когато гледах финала. И наистина аз видях един изключителен кейс е спорт, видях един наистина впечатляващ вулфен. Просто начинът по който, по който изиграхте този финал беше, беше наистина на много високо ниво. Искам се обаче да си поговорим вече малко по бащабно за, за Валоранта. За разлика от CS, да кажем, в Валоранта има страшно много лиги, регионални първенства, по подобие, разбира се, в Лига в Legends, както стоят нещата. Ти си част от испанския шампионат, който трябва да кажем, че е един от най-силните, не само в, в Валоранта, и в Лига в Legends. Там да. в също има много големи и футболни организации, които са част от, от, от Лига влежа с първенството. Какво е нивото в, в испанския шампионат по Валорант и наистина колко голяма е разлика между нивото, което виждаме там и между, например, това, което виждаме в момента в Копенхаген, а именно Валорант Чемпионс Тур, който е Masters. 5%. Дори тя отговори са 5%, каже че по-добри от тяр две отборите, mm. като нас. Ама тези 5% на голямото ниво влияят много. По Какво принцип... представляват тези 5%? Дай ни малко повече от Еми... тази конкретика. Па... Па тренера беше ми казал, аз не знам как да го обясня това. по принцип, на пракове, тя е отборите не, не са нищо по-специално. Не са нищо по-специално, просто. Даже мисля, че на официални че са още по-зле, отколкото на пракове, защото по принцип на официални всички хора се притесняват, имат някакви не знам, преосмислят нещата, притесняват се да не направят някоя грешка. И заради това, може да са 5% по-добри от нас, а заради опита, който имат mm -hmm. на тази сцена. Да, но чисто и просто от гледна точка на като цяло умения, комуникация, а, тимворк и така нататък, смяташ, че сте, кажи, речи, на тия едно ниво, без съвсем маничко. Еми. Аз не смятам, че сме, ние сме ти, Елено, вече. Mm -hmm. Така да, така се бори. Еми, комуникацията е много добра. Ние много време работихме върху комуникацията, защото На нас много се говореше, много се викаше инфото, беше не един път да се каже, повтаряш се три пъти инфото. Трябва да кажеш един на... Един лонг, и това... Един лонг го казваш три И е, е, проработихме върху и сега всеки говори колм, спокойно всички говорят. И се повтаря инфото. Така цяло всичко е за заслуга на коуча. Mm -hmm. сега, караш, да... сега е време за пауза или продължавате работа и от тук насетне какви са, какво следва пред теб и пред Кейс Спорт? Еми нямаме пауза, защото имаме турнира на 28 август. Mm -hmm. Не, не, на 28 юли. Юли, окей. Okay. <laughs> на 28 юли, така че буквално отКак сме се върнали от Испания, имаме два дни почивка и веднага почваме да напракваме. И сега сме изпарали на пракваме и сега ще имаме един-два дена почивни. При... Или другата седмица ще имаме един-два дена почивни, ама не е сигурно. И след турнира, той свършва на 8 август, след този турнир ще имаме един месец пауза. Да, между другото, между другото, Марто, аз доколкото разбрах, на има има пракове нещо от сорта на 8 часа, след като свършим да записваме предаването, така че ето това е, това е, това е, това е отдаденост между другото на мен ми е много интересно, тъй като а, както казахме в, в, в Valorant все още не е, толкова, не е толкова публична информация, така да се каже. Вие праквате ли всъщност срещу, срещу най-добрите отбори в света? И можеш, както е в CS, например. Както е в CS, да, защото когато ти си един много добър Tier 2 отбор, да кажем, в Counter Strike, в League of Legends, в Dota и така нататък, ти там пракваш срещу най-добрите. Във Valorant това е също в... тенденцията? Извинявам, ще прекъсвам. Дори mm. в CS в имат подобни а, ситуации. Тиер 3 отбори, които имат възможността да пракат с най-добрите. Да. Еми, като цяло тази седмица, коуч, мисъл, на нас тиер 1 отборите ни пращат тия оферти, ни пращат и Ама, mm. тази седмица пракваме само срещу тиер 1, като Аценца, там, Exit, Optic, mm -hmm. Liquid и срещу пана. Играли сме срещу всички тиер 1 отбори, като цяло да, пракваме срещу тиер 1 отбори. Сега вече ми се иска някакси да, да малко внимание върху цената на Valorant, цялостно погледното. Е, имам възможността да често трябва да се призна да гледам не малко от мачовете на, на, на Мастърса, който в момента гледаме в Копенхаген. Mm -hmm. Първо ми се иска да ми кажеш ти наблюдаваш ли го, какво ти прави голямо впечатление. Основно, какви са, са наистина впечатления ти от Мастърс до момента в Копенхаген, ако разбира се гледаш турнира. А, не го гледам. <laughs> вчера, вчера гледах само фанатик и, <laughs> и фанатик, само, само това. <laughs> само толкова съм гледал цялата работа. Еми, предпочитам малко да си почивам, защото 8-9 часа има блюдо, че трябва да взема да живе чува. А, че гледах само FPX и, и, фанатик, само защото заради дерке, защото ми играе герой, и го играе много добре. Mm -hmm. да Дали ще му ето това е нещо много интересно за мен лично. Ти ще ми обясни защо и каква е причина това да се случва. Виждаме да приемем, че в момента този мастър се са, ако не е най-добрите, той е един от най-добрите отбори, които mm. се заслужават да са там. А, поглеждайки, например, връзки се отново към големия претендент, разби, например, Цес, там държавите, които доминират, са ясни. Докато във Ваурант в е доста по-различно. Да. Виждаме, че най-много представители има, да кажем, от държава като Чили, mm. Тайланд. Канада, Корея имат много, може, Индонезия, Сингапур, Корея, да. да. Защо и каква е причината държави, които не са толкова популярни в шутер игрите тип CSGO, да доминират ли? Ако не да доминират, то да са сред най най найдобрите -най добрите в Valorant. Oh. <coughs> не знам, защото концепта между Valorant и CS е съвсем различен. Даже и стрелбата ни е също, както в CS, в Valorant. Да. И по принцип аз знам, че корейците са много умни и имат много добри коучове, които това се тратват много добре и мисля, че заради това успяват да са на това ниво. Ама тока като цяло няма как да... То там винаги може да си, защото винаги ще има от тия региони хора. От Корея, чели. То така е направен мастърса. Да, mm -hmm. също така. Да, да. Каква е, причината? Каква е причината, пък е не и сцената според теб да е толкова развита в Valorant? Защото трябва да кажем, че доста голяма част от, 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 от играчите в други заглавия се преместиха към Valorant. И тук не визирам само Counter-Strike. Говоря дори да, за, за Overwatch, Call of Duty, OG, Fortnite, GOOBG. Да. Изключително много хора. И масово това е феномен, който се видява в Северна Америка, където Valorantът се гледа като в момента най-хубавия контент като цяло и за стримери, и за професионални играчи. Можем да кажем смело, че в, поне в NA Valorant води на CS. -а. Доминира, да. И както видях сам, че NA играчите гледат повече да стримат. И там се ока, гледат повече да стримат и ние да крайнят играта. И заради това може да направи някакъв успех хубав и то, че е на късмета, това, това успех няма да е консистент на NA играчите. И ние като прагаме, ми се също NA играчите, тази седмица. Те буквално играят дет и нищо не правят като хората. И падат срещу нас на тренировки. Пък на мастера са ще играят. Mm -hmm. Те буквално си играят дет Да, те явно разчитат повече на наистина на шоуто, не толкова на това да, да инвестират време в играта. Все пак обаче не мога да пропусна да те питам какво е мнението ти за наистина включването в mm -hmm. отново към професионалния гейминг на едно много голямо име, именно Шраут. Мислиш, че това е поредният маркетингов трик или смяташ, че той ще има шанс да, направи успешен сезон и така едно голямо завръщане в едно FPS за голеби. Не. <съкълзо> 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 той е, има много хляб да е. Не. не знам как защо се го заделя, но мисля, че е заради маркетинга и заради малко фолуари, ще стане по с организацията и ще имат по-голям шанс да влинят в франчайз лигата, която ще излезе другата година, пък другата година, като и франчайз лигата, Бабранта може да задмине и CS. И мисля, казва, че само заради това. Ти каза, че може да задмине. Uh, какво точно ще се промени? Защото ние разбира се с Теодор следиме Valorant цената, но не толкова детайлно, както разбира се ти. Uh, какво точно ще се промени, когато излезе тази франчайз сцена? И как, какво, какво, каква, е, каква е идеята на самия този проект? И защо според те uh, точно това ще бутне ЦС от върха? Тока цяло никой не знае, то това е просто някаква такива информация. информация. Да, знае, да. И по принцип ще има мисля, че 8 или 12 отбора, само най-известните отбори, които са най- So, може да имат и отбор. Но просто като, им, като голямо име, да. Да. И са всички най-известни имена като организации, като G2 Fanatic, всички те са mm -hmm. там. И ще правят и миксове на, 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 хората. Ще търсят нови хора след, след Мастерса. И, и, ще се играе само това. това. Мисля, че продължава два месеца франчайз лигата. Mm -hmm и вероятно, че си да играят на другите играчи, които са в Франчайз Лигата, да играят такива малки турнири, или пък да играят в тихите регионални лиги, като си, във в Франчайза. И мисля, че прайс повече е много висок и заплатите ще са огромни. Това значи нещо подобно на. Ти ще кажеш на лек в League of Legends, нещо такова, или? Да, да. Или а... точно нещо като Valorant, ама и като баскетбол, само че на Valorant, а франчайза ще е като NBA. Mm -hmm. Разбрах Окей, okay. а понеже ние си говорим все пак за, за тия редно, ти каза да, ние сме тия редно отбор, но след този твой успех, а след а, като ти стана и MVP на турнира със сигурност много хора са обърнали поглед към теб Получи ли някакви Окей, okay, аз знам, че сигурно едва ли ще ми кажеш, ако си получи no, някакви запитвания, <laughs> но все пак имаш ли някакви намигвания от Популярни отбори, играчи и хора, които те поздравиха да го кажем така за този успех. Е, да. Окей, да е... <laughs> е на... Няма да говоря по тази тема. Това ми отговаря на много... Няма да казваме нещо, което да, което да нарушава NDA клаузите в, в, в договора с Кейс. А, но, между другото, между другото, въпреки че не може ние с Марто така го задаваме този въпрос от Куртуазия повече, защото а, сме наясно, че би трябвало да има такива. За мен пък идва един много ключов въпрос сега. Ти си тръгнал да градиш нещо с Кейс. На вас ви предстоите първо да играете, да играете Valorant Champions срещу много стабилни отбори от други региони. Между другото аз видях на 2 на 3 дори отбор като Vitality участва в този турнир. А, така че сте направя път. Ти при правилната оферта били бил склонен да погледнеш настрани малко? Или искаш ами... да градиш с Кейс? Нека кацал, искам да градя с кешът им, за да има с другите отбори. Аз най съм казали хора от другите отбори, от тия едно отборите, тъй, че обстановката да ни е много добре и че хората са токсик, нямат кемистри и мисля, че да си оставяме с кейс, И да си градя с тях, защото ние не сме слаби играчи. О, не, в никакъв случай не сте слаби играчи, особено като, като то се видя реално. Ние няма сега какво да си криме душата, видя се, че че по който по който доминирахте през целия зон в Испания и това, че спечелихте трофея, е показателно. Uh, все пак обаче, uh, вярваш ли, че ще можете през следващите месеци да надградите на този успех и именно да бъдете в подобни турнири, които ние в момента виждаме, в които се играят в Копенхаген? Защото това вече е, да го кажем така, черешката на торта в Ауранд. Еми, аз мисля, че май висети повече няма да има. М -м -м. Това, дето го гледаш в момента, ще е като нищо като франчайз това, което ни каза малко по-рано. Да. Мисля, че това ще е. А... а, а тогава, окей, това, тогава е елемент, логичният въпрос. От тук на сетне, какви, какви, са възможности за отбори като вас да попаднат в, точно в такъв франчайз? Ами, не знам, защото Райът се избира отборите, които ще са във франчайз. Ти нямаш право да, да правиш нищо. Райът се избира всичките отбори. Нямаш И... квалификация или нещо такова. Тоест, буквално е като драфта в NBA. Да. И оттам на сетне, рано ти, ти нямаш допирни до точки до тези отбори, от това, което по подобие на, да кажем, и наистина на Лига в Legends. Така ли е ситуацията? Защото, е, окей, ти казваш, е, аз, съм, аз съм на, едно, на едно, добро ниво, отборът върви страхотно, но ако ти не получаваш шанс да ги побеждаваш тези отбори, каква е точно идеята в... Е, Еми, висок... то, то не е казано, че трябва да победиш някой отбор, просто като един отбор ти е едно не върви, виждат, махат един човек и вече там техните менеджери, скаутват таланти и, например, може да паднат на някой. Както как стана с Алфа Той не е играл срещу фанатик, не е играл срещу учител и просто бяха паднали там от промоушените зависти и техният скаутър го взема фанатик. Ние е казано, че трябва да играеш срещу терен отбори да ги биш да вземат в терен отбор. Аз съм абсолютно съгласен, но идеята ми беше такава, че при положение, че хипотетично ти имаш желание да продължиш с, с KSE Sport и ако не получиш такава оферта, ти нямаш шанс да играеш с, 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 тези I mean, да срещу тези отбори. Еми, ти едно още една-две години и ще играеш срещу такива отбори. Честно си признавам, от, от това което видях от, от твоето представяне, ако ти, имаш, ако ти разбира се имаш желание, едва ли ще бъдат на две години, може би ще бъде доста по-кратък този период, но в крайна сметка времето ще покажа, защото аз гледайки наистина тия редно матчовете и това, което видяхме от, от, от теб и цялото на отбора, както каза ти, тези 5% не са толкова голяма стъпка за теб. Поне това е моето, поне това е моето мнение. Еми, то не е индивидуална стъпка. Това то, това е отборна да играе 5%. Това а, а, ти 2, индивидуално но... смяташ ли, че са ти нужни 5% да, да попадне с, или по-скоро сред най-известите отбори в света? Еми, като винаги може и повече. мога да казвам голяма дума. По принцип, съм ви казвал, че индивидуално съм тил но... ама не знам, аз въобще не вярвам в това, има върху да се работи. Също mm. Със сигурност, да. Hmm. Hmm. Добре, сега, между другото, ми се иска да, а, да се върнем към, а, към съпоставките, Марто, тъй като а, подхванахме малко темата в началото. А, но преди да, ако разбира се, Марто, ти има желание за някаква генерална съпоставка между Valorant и Counter-Strike, ме ми се иска преди това да те питам, какво е в момента нивото на българската сцена в Valorant? Много вопрос, да. Като цяло, вярваш ли, такава? Да, вярваше, че има, има развитие и че наистина може нещо да се зароди, тъй като има хора, които играят, трябва да кажем, доста, има доста хора, които дори не идват от CS, които започнаха да играят Valorant, но има ли, има ли такова нещо, като българска професионална сцена, която има някакво поле за развитие в момента или сте само някой човек? Ние сме буквално само търмото човека. <съпълзвава> Другите българи, даже не знам, кои играят Valorant. Буквално сме аз, Есо и Никчо. М защо м мислиш, че е това? Прекалено е нова играта или просто е игра, която може би не се отдава толкова на, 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 е характер, на може хора? би. Ами, не знам какво да кажа. Мисля, кой, който и е български на направи отбор, ще е като нас в началото, ще са супер много слаби, ще свършат на стрелбата си от CS, което няма да стане само с стрелбата, е mm -hmm. ясно. А защо? Защо според теб? А... Не-малко играчи от, от Valorant се върнаха към CSGO. Uh, тъй като ти сам загадта малко по-рано, аз си го записах в. Uh, запомни го в съзнанието по-скоро. Uh, заяви, че поред теб Valorant е по-трудна игра от CSGO. Това ли е една от причините много от по-сериозните имена в, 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 в заглавието на Valve да, да се върна отново към, към CSGO? Еми, по принцип, защото в цей само си консистент. Uh, в ранкинга и да си консистент като отбор е само добър. Пък във през една седмица има нова мета. Ти трябва да се адапваш на новата мета и никой отбор не е консистент. Сега не какво си. Ай, кажи, речи, не сме спечели финал. Ама не се знае дали ще спечелим нещо друго пак. Защото трябва да се адапваш. Или пък а, при седмица, не знам, FPX бяха на първо място в ранкинга. Пак сега не са те и не могат да бият нито един отбор. Метата се сменя през една седмица и трябва да се адаптираш. Пак как не се адаптираш, ако си мързелив, не могат да как си гореш, си долу. това, това по-добър вариант ли или е по-лошият за, за, теб като играч и според теб за феновете като фенове? Това разнообразие, което дава Валрант, по-добър вариант ли от това до голяма степен еднообразие, което виждаме в CS? Еми, по-добре, защото имаш мисля, имаш мотивация да научиш новото нещо, първо си те нови и също правиш 20 години вече. Само дето вече може да си мяташ гранати на задоволен след нещо ново. А първо във трябва да учиш всек, всеки път. Има нови карти, трябва да учиш нови лайнапи, и трябва да учиш агенти, трябва да отварят нова карта, ти нямаш нищо на нея. Ти трябва да си, да си избереш героите, каква мета, мисля, какви герои ще играеш, каква композиция ще играеш. Няма кой ти помогне, ти сам трябва да го направиш това. Между другото, наистина те да говорим с това нещо. И хората, които са лъйци, които наистина не, не, не могат да произмислят нещата, е, не си дават сметка всъщност каква е огромна разлика е между, е, ситуацията между Раят и Валв. Просто Валв, както каза, както, каза, както каза Уфен, е, за 20 години, 10, 15, без значение колко са вече, гледаме едно и също всеки Божий ден. Буквално едно и също. Докато в Valorant, за по-малко от, не знам, за месеци, буквално с месеци, mm. се създават нови карти, нови скинове, нови мети, нови герои, нови магии, нови сетъпи. Просто не, не можем да подценим факта за това, mm. което прави Riot и смятам, че хората, които продължават да се изказват негативно, не защото наистина знаят, че е по-лоща игра, ами защото просто не разбират, точно тези думи трябва да, така, да помислят върху тях. Аз съм сега... Да, кажи, кажи. Ай, ай то сега, нали знаеш, в Лига как има много, много а, герои. Да. И как те както добавят през един нов герой, али не през един през два месеца, то ще почне да има и кънтърпикове с герои на шутър игра, ще има кънтърпикове с герои. Което ти Но... трябва да си подготвен тактически още преди самата игра, за да можеш да си създадеш предимство. Да. Което е само по себе си е показателно за, за какво става въпрос. А, и наистина, ти смяташ ли, че ще продължи тази с такова темпо да, да се създават нови карти, нови герои, с което да продължава да бъде играта толкова приятна и за контент, ако щеш? Еми, да, защото те не знаят какво да правят. Как да задържат аудиторията си. На мен, между другото, ми дойде един много, една много интересна идея и аз това се чуда. Раят дали искат да създадат просто шутер лика в Legends от гледна точка на контент и се чудя всичките тези неща, които правят с новите герои, с толкова многото неща, които имат да се учат и така нататък това феномен, който се случва, защото Valorant е на година и половина още ли е? Или или според теб е възможно да продължи да бъде така в дълъг период от време, тъй като а, голяма част от, от, причините за това, че Counter Strike вече, как ти казваш, се прави едно и също, е това, че Counter Strike, как ти каза, е игра, която концепцията е на 20 години. И, и като цяло, да, Valve не работи достатъчно, от друга страна, Valorant е на година и половина, все още. Говорим а, след като беше пусната професионалната сцена, година и половина, две. А, мислиш ли, че е възможно да кажем да си проведем този разговор след две години и все още да има толкова много неща нови да се учат. Да. То, даже днеска има, даже не ще има нови неща. Всеки да има много неща да учим. цяло всеки ден имаш нови неща да И след две години мисля, че е пак също. Ще трябва да учим нови неща, защото Раят са направили лига. В лига, как от 15 години насам, правят нови мети, сменят карти, адват нови герои и когато нови герои, то и до и новата мета. Същото Също ще стане и с Баларан, защото на Раят. И ще се да направят също по същия концепт, само ще ще утре игра. Добре, ти си, ти си минал през CS. Не може, не да се че тази игра ти е дала, ти е немалко. Най-малко ти е дала забава и така приятни моменти в немалко случаи. Вярваш ли, че тази конкуренция, която създаде раят на Valve, ще събуди Valve и ще започне да правят нещо малко повече за феновете, които не да стават професионални феновете, като да кажем, като мен, които искат да играят CSGO, но да има нещо разнообразно, нещо различно от това просто да купиш, например, скин за 10 000 долара това да бъде нещо, което, за което, към което се целиш, да кажем, хипотетично. Еми, това разнообразно не знам дали ще има в CSGO-то. Те се опитват да правят нещо разнообразно. Там с гранатите де бяха добавили да сменеш, не, нещо с беника бяха добавили, с, с пингове да пингваш. Да, а, Да, и то това е от два варианти, те се опитват да, да разнообразят някакси, само не знам дали ще ми се получи. Аби, аз ще ти отговоря на този въпрос. Честно ти кажа, до момента нещата, които, правят те, с нищо не са, не са поменили играта. За жалост, надявам се, че, ще има промяна в тази посока. Аз лично изказах голяма, голямо задоволство от появата на Valorant с идеята, че точно това ще се случи. Една голяма конкуренция и както се казва, конкуренцията поражда качество. Ами качество в момента в Valorant виждаме, но в CSGO, честно да си призная, аз лично промяна някаква грандиозна абсолютно не виждам. Допълно е също. Даже а, каже речи, топ 30 отборите играят как от тире -1 отборите там. Топ 30 отборите купират на тире -1 отборите стратегиите топ... И... Да, това ще я те попитам. Ти каза, копират стратегиите. в CSGO е много... На... Всеки знае, че има, да кажем, 5-6 отбора, 5-6 капитана и, да кажем, 5-6 състава, от които може да се извадат най-добрите тактики за определени карти. И буквално IGL и треньора влиза в, в а, демото на този играч или този отбор, вижда нещата и ги нагажда по този начин, по който, по който са го направили. Да кажем, face или Navi, Например, в Valorant, как ще нещата с подготовката и може да се краде. По този начин, по който се прави в, в CSGO. Аз мисля, че във Valorant е по-лесно да крадеш стратегии. <laughs> а, по елементарно защото ти имаш някакви приложения и си пускаш, като си пуснеш да гледаш а, там висците, ти виждаш на картата какви магии използват, какво правят, че да вземат обектива, как да вземеш бомбата, къде yeah. бомба, какви магии ползват, какво съчетат, какво правят, какво правят. Какво правят и ти имаш а, едно приложение там, в Google Chrome Valve и това всичко го изкарваш и го правиш буквално за една минута и е много по-лесно да, да крадеш от другите отбори. Ама mm -hmm. понега не е лошо да се направиш твоя, за твой rund, да си го измислиш, защото ще е нещо ново, което не се го виждали. Да, да, да. Аз това съм мислих между другото, че Valorant ти дава изключително много свобода от гледна точка на това да да експериментираш и да можеш да измислиш нови неща, защото каквото си говорим, нали, в CS вече новите неща са някакви изключително малки детайли, просто които след толкова много време правят впечатление, просто защото сме свикнали на едно и също. Но Valorant буквално е игра, в която всеки отбор, според мен от Tier 1 до Tier 3 дори, може да си измисли нещо, което, което е работещо и което е окей. Okay. А тип как предпочиташ между другото да, да в твой отбор? Аз съм сигурен, че и взаимствате и си измислите нови неща, но на теб лично по-комфортно ли ти и смяташ и, че имате по-голямо предимство, измисляйки неща, които може да не са толкова изпипани, може да няма доказателство, да кажем, на VCT, че работят, но са си ваши? Еми, да, на... Нима само наши рандове, които... Не знам, между авторите отбори да го правят даже. А на картата Сент, там нашия би ще си измислял всичките Сирите рунове, какво да правим. Беше... М по принцип никът почехме един ден. Той беше мислил какво да правим върху тази карта, защото не беше слаба. И... Той измисли почти всичко и тя, тя не стана пък най-добрата карта. След това. И е хубаво да си мислиш. И сега даже... Аз виждам, като гледам терен на и някои хора играят Асента като нас. Буквално по същия начин като нас. Те даже и на ЕС отбора купираха няколко рундове от нас и ги направиха малко по-добри от нашия рунд. с... защото с... имаха и друг герой. И купираха няколко рундове и, съч... и добавяха малко от себе си и рундовете им станаха малко по-добри от нашите. Хм. Тоест, имаме, имаме здравословното съперничество и... и крадене, така да се каже, в въп... това да. в момента. М Мен не си иска вече като за финал, тъй като те доказа малко по-рано, през 8 часа пракове. Тежка подготовка. Какво е нужно за хората, които в момента ще те гледат и си кажат, това ми харесва, искам да тръгна по стъпките на, на Вулфен. Какво е нужно за един млад играч, за да, за да започне в Ваорант? И върху какво би го посъветвал той да се фокусира в мечтата си и да тръгне наистина по твоите стъпки? Еми, просто да играеш играта и ама да играеш играта и да почеш известно, да си дадеш почивка между време на играта да и да не се откажеш, това е. няма друго. Ако нямаш мотивация, просто си казваш, ще пробвам ден и така, докато не стане нещо. Mm -hmm. Това, между другото, с още един ден uh, репликата много ми хареса. И ние наистина се надяваме, че има хора, които гледат в момента Gamers Time и ще се вслушат в твоите думи, които може би си мислели uh, да започнат два но са се колебали да, да послушат този съвет и да, да си дадат още един ден време, защото в крайна сметка мисля, че хората не си дадат сметка още колко млада е Valorant сцената да. и, и колко бързо ако ти си целеостремен, ако се трудиш и ако вкарваш време, можеш всъщност да а, стигнеш до едно доста окей okay ниво. Да, ами като, финално, като финален въпрос, Луфен по традиция, искам да те питам а, да, да дадеш едно кратко съобщение на всички хора, които гледат, които ви подкрепят, тъй като а, ние забелязваме с Марто, разбира се, че в последните месеци, особено последните няколко седмици, подкрепата към българския Валрант става по-голяма и по-голяма и хората започват да се учат. Има ли нещо, което искаш да кажеш на абсолютно всички хора, които ви гледат мачовете, които те подкрепят, както теб, така и Есо, така и Никчо? Еми, да, мерси за подкрепата и никога не се отказвате нищо така цяло. Точно ясно, Тедо. Наистина, да хората, които мечтаят и желаят да стръгнат по стъпките, дали на някой голям CSGO играч, който могат, разбира се, да гледат в предаването Headshot, дали някой Valorant талант като, като Луфен, той вече не е талант, той вече си е наистина качествен, наистина класен играч. Това е, това е, това е начина. Много работа, много труд, постоянство и никакво, отказване, това е. Абсолютно. Тук цял аз в началото бях на отказване от Вауранта, даже исках да си продавам акаунти, макаунти, всичко да спра да играя. Ама не го направих. Още един ден си дал. Още един ден. Ето, този... Ето вижда колко, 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 е тънка границата. Този един ден до къде води. Това, че не си се отказвал, когато кейс първоначално не са те харесали, до къде води. Ето това са едни много хубави такива примери, които трябва всички ние, не само тези, които се занимават с гейминг с електронни спортове, да, да ги вземем и да се сещаме за тях. Точно този един ден може да промени цялата твоя съдба и цялото твое бъдеще. Буквално. Така е. Ами, мисля, че, че с тези мотивационни думи можем да сложим край на нашия разговор. Уф, не благодарим ти изключително много и аз и Марто за, за това, че ни дойде на гости, за това, че си поговорихме. А, беше ни изключително интересно. Разбира се, Марто, благодаря ти на теб, както винаги, а, че а, си, си поговорихме. А, и направихме, според мен, много по-интересно това преживяване да. и, за нашите, и за нашите зрители. Благодарим разбира се и на всички вас, които гледахте. Не забравяйте да се абонирате за канала на Esports Bulgaria в YouTube, да харесате видеото, да го харесате и във Facebook, ако го гледате, да го споделите навсякъде. И на мен камерата ми точно спря, така че ще закрием по прекрасен начин. Бъдете здрави и ще се видим в следващия епизод на предаването Gamers Time.